Я кажи чао, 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 чао. Кажи му. Чао, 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 чао. Не иди да се бъхаш там в дупката. Чао, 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 чао. Ела тук, ела. Хайде ли? Стели, къде е Стела, мамо? Няма я Стела. Няма я Стела. Да, пробвай пак. Пробвай още веднъж, пробвай. Пробвай. Пробвай да го сложиш, пробвай. Хоп. Пробвай пак го. Да. Да, мамо, пробвай още веднъж да го сложиш. Ела при мама, ела при мама. Това какво е, Мичи? Не на мечето да, мамо, това как се слага на дръжката.